През последните месеци светът се сблъсква с безпрецедентни предизвикателства в сферата на хранителните стоки. Супермаркетите, които традиционно предлагат разнообразие от продукти, се оказват под натиск поради редица фактори, влияещи на наличността и цените. Проблемите в глобалната верига на доставки, екстремните климатични условия и повишените транспортни разходи са само част от причините, поради които потребителите изпитват трудности при намирането на основни храни. Вследствие на това, много от любимите ни продукти стават все по-трудно достъпни, а цените им продължават да растат. Тази ситуация поставя под въпрос как ще изглеждат пазара и ежедневието ни в близко бъдеще. Втори средна част 1. Кризата с какаото. Производството на какао в Западна Африка е намаляло с 30% поради екстремни климатични условия, включително необичайно високи температури и разпространение на вируса Swollen Shoot. Тези фактори оказват значително влияние върху цялостната наличност на какао на световния пазар. В резултат на това цените на какаото са скочили с 78% през последната година. Увеличението на цените засяга не само производителите, но и потребителите, които виждат рязко повишаване на цените на шоколадовите барове и хлебните изделия. Някои супермаркети вече са наложили ограничения върху покупките на шоколад, позволявайки на клиентите да купуват само 2 артикула, за да се справят с растящото търсене и недостига. Втора, недостиг на цитрусови плодове. 3 урагана, които удариха Флорида, доведоха до намаляване на производството на портокали с 63% в сравнение с миналата година. Най-топлата зима, регистрирана в Испания и Италия, също нанесе сериозни щети на реколтата от лимони, причинявайки спад от 50%. Супермаркетите вече съобщават за трудности в поддържането на запаси от портокали, грейпфрути и лимони. Цените на тези цитрусови плодове са се увеличили с 45% от януари, което поставя допълнителен финансов натиск върху семействата. Тази ситуация прави цитрусовите плодове все по-недостъпни за обикновените потребители, които са свикнали да ги намират лесно в магазините. Трети, въздействие върху любителите на кафе. Глобалното производство на кафе също е под натиск. Причините за това включват неблагоприятни климатични условия и намаляване на площите за отглеждане. Прогнозите сочат, че цените на кафето ще продължат да растат, което ще се отрази не само на бизнеса, но и на ежедневието на хората. Интервю с местен кафе-производител разкрива трудностите, пред които е изправен. Намаленото производство и повишените разходи за отглеждане водят до несигурност относно бъдещето му. Ситуацията предизвиква безпокойство сред любителите на кафе, които може да се наложи да платят повече за любимата си напитка или дори да променят навиците си за консумация. Тези примери показват как климатичните промени и свързаните с тях икономически фактори променят не само наличността на основни храни, но и начина, по който хората пазаруват и се адаптират към новата реалност. В последно време светът на хранителните стоки преживява значителни изменения, които не само че влияят на наличността на основни продукти, но и променят начина, по който потребителите се отнасят към пазаруването. Ситуацията с недостига на храни подчертава необходимостта от адаптация и иновации в аграрния сектор. Потребителите вече не могат да разчитат на стабилността в цените и наличността, което ги принуждава да преосмислят своите навици и предпочитания. Климатичните промени оказват все по-силно влияние върху производството на храни, а последствията от тях ще се усещат дългосрочно. За да се справят с тези предизвикателства, производителите ще трябва да инвестират в устойчиви практики и технологии, които да подобрят производствения процес и да увеличат резистентността на културите. В същото време потребителите са призовани да бъдат по-информирани относно произхода на продуктите и въздействието им върху околната среда. В контекста на тази глобална криза е важно също така обществото да подкрепя местните производители и устойчивото земеделие. Закупуването на локални продукти може не само да помогне за намаляване на транспортните разходи, но и да осигури по-добра свежест и качество на храните. Настоящата ситуация поставя предизвикателства, но също така предлага възможности за иновации и развитие в сектора на хранителните стоки. Само чрез съвместни усилия между производители, търговци и потребители можем да изградим по-устойчива хранителна система, която да устои на предизвикателствата на бъдещето. Важно е всеки от нас да играе своята роля в този процес,
за да осигурим не само наличност на храни, но и безопасност и устойчивост за идните поколения. През последните години светът се сблъсква с редица предизвикателства, които поставят под въпрос устойчивостта на глобалната хранителна система. Проблемите, проистичащи от климатичните промени, икономическите кризи и промените в потребителското поведение, създават сложна мрежа от фактори, които влияят на наличността на основни храни и техните цени. В настоящия текст ще разгледаме подробно как различни аспекти на тези предизвикателства засягат ежедневието ни и как можем да се адаптираме към новата реалност. Климатичните промени и тяхното въздействие. Климатичните промени оказват все по-силно влияние върху селското стопанство. Нарастващите температури, променливото време и екстремните метеорологични условия водят до нестабилност в производството на храни. Например, засушаванията в основни производствени райони значително намаляват добивите на зърнени култури, като пшеница и царевица. Тези култури са основен компонент от диетата на много хора по света и всяко намаление в производството им води до увеличение на цените и недостиг. В допълнение, наводненията и други природни бедствия не само разрушават реколтата, но също така увреждат инфраструктурата за съхранение и транспорт. В съчетание с увеличаващите се разходи за транспорт, причинени от високите цени на горивата, това поставя производителите в трудна позиция. Много от тях не могат да покрият разходите си и се налага да ограничат производството или дори да затворят бизнесите си. Социални последствия от хранителната криза. Недостигът на храни не е просто икономически проблем. Той има сериозни социални последствия. Хората с по-ниски доходи са най-засегнати от увеличаващите се цени на основните стоки. За мнозина, достъпът до здравословна храна става все по-труден. Ситуацията е особено тревожна в развиващите се страни, където хранителната несигурност може да доведе до увеличаване на случаите на недохранване и свързани заболявания. Съществуват и психологически аспекти на кризата. Непредсказуемостта относно цените и наличността на храните води до стрес у потребителите. Много хора започват да търсят алтернативни решения, като например закупуване на по-евтини заместители или дори отказ от определени продукти. Тази промяна в потребителските навици може да има дългосрочни последици за индустрията. Иновации в аграрния сектор. За да се справят с тези предизвикателства, много производители започват да инвестират в иновации и устойчиво земеделие. Нови технологии, които включват прецизно земеделие, хидропоника и вертикални ферми, предлагат решения за увеличаване на добивите при ограничени ресурси. Тези методи не само че могат да увеличат продуктивността, но също така минимизират въздействието върху околната среда. Освен технологичния напредък, важен аспект е образованието на фермерите относно устойчиви практики. Инициативи за обучение, които помагат на производителите да разберат как да оптимизират своето производство и да намалят отпадъците, играят ключова роля в преодоляването на кризата. Ролята на потребителите. Потребителите също играят важна роля в решаването на проблема с недостига на храни. Осъзнатото пазаруване и предпочитанията към локални и сезонни продукти могат да допринесат за устойчивостта на местните икономики. Закупуването на храни от местни производители не само че подкрепя икономиката, но също така намалява въглеродния отпечатък от транспорта. Образованието относно произхода на храната е важно за осъзнаването на потребителите относно влиянието им върху околната среда. Когато хората знаят откъде идват продуктите им и как са произведени, те са по-склонни да правят информирани избори. Заключение: настоящата ситуация с недостига на храни е комплексен проблем, който изисква колективни усилия за решаване. От производители до потребители, всеки от нас може да допринесе за изграждането на по-устойчива хранителна система. Чрез иновации в аграрния сектор, осъзнато пазаруване и подкрепа на местните производители, можем да се справим с предизвикателствата пред нас и да осигурим безопасност и устойчивост за бъдещето. Само чрез обединяване на усилията можем да гарантираме достъп до храна за всички, независимо от обстоятелствата. През последните месеци, глобалната хранителна система е подложена на значителен стрес, предизвикан от множество фактори, които не само че засягат наличността на основни продукти, но и променят начина, по който потребителите взаимодействат с пазара. В контекста на климатичните промени, икономическите кризи и променящото се потребителско поведение,
Ситуацията става все по-сложна и изисква внимание. Климатичните промени и тяхното влияние. Климатичните промени са основен фактор, оказващ влияние върху производството на храни. Според проучвания, глобалното затопляне води до увеличаване на интензивността и честотата на екстремни климатични явления, като урагани, наводнения и засушавания. Тези условия не само че разрушават реколтата, но също така засягат инфраструктурата за транспорт и съхранение. Например, в редица случаи фермери губят значителни количества продукция поради лоши метеорологични условия, което води до недостиг на определени стоки. В допълнение към това, изменението на климата влияе и на биологичното разнообразие. Много култури стават по-уязвими към вредители и болести, което увеличава нуждата от химикали и пестициди. Това не само че увеличава разходите за производство, но също така поставя под риск здравето на потребителите и околната среда. Икономически последици от кризата. В резултат на тези климатични предизвикателства цените на храните продължават да растат. Според данни от последните години, цените на основни стоки като зърнени култури, млечни продукти и месо са се увеличили драстично. Повишените разходи за производство се прехвърлят върху потребителите, което прави достъпа до здравословна храна все по-труден за много домакинства. Социалната структура също е засегната. Хората с по-ниски доходи са най-засегнати от тези изменения. Тези с ограничени финансови средства често нямат възможност да си позволят свежи плодове и зеленчуци и прибягват до по-евтини, но по-малко хранителни алтернативи. Това може да доведе до увеличаване на случаи на затлъстяване и свързани заболявания. Промени в потребителското поведение. Ситуацията принуждава много потребители да променят навиците си за пазаруване. Все повече хора започват да се интересуват от произхода на продуктите и начините на производство. Устойчивото пазаруване става все по-популярно. Хората търсят локални продукти и се опитват да избягват стоки с дълъг транспортен маршрут. Тази промяна в поведението е важна не само за индивидуалното здраве, но и за опазването на околната среда. Въпреки че много потребители са готови да платят повече за устойчиви продукти, съществува и значителен процент от населението, което остава ограничено от финансовите си възможности. За тях достъпът до качествени храни е сериозно предизвикателство. Иновации в аграрния сектор. За да се справят с предизвикателствата на глобалната хранителна криза, много производители започват да експериментират с нови технологии и методи за производство. Например, хидропониката и вертикалното земеделие предлагат иновативни решения за отглеждане на растения в контролирана среда. Тези технологии позволяват максимизиране на добивите с минимални ресурси и намаляване на негативното влияние върху околната среда. Съществуват и инициативи за насърчаване на устойчивото земеделие. Фермерски асоциации предлагат обучения и семинари относно новите практики в агрономията, които спомагат за оптимизацията на производството и намаляване на отпадъците. Ролята на правителствата. Правителствата също играят важна роля в справянето с хранителната криза. Политики за подкрепа на местните производители, субсидии за устойчиво земеделие и инвестиции в инфраструктура могат значително да подобрят ситуацията. Важно е да се разработят стратегии за справяне с климатичните промени чрез дългосрочни планове за устойчиво развитие. Законодателството може да бъде инструмент за насърчаване на устойчивото земеделие чрез регулации относно използването на химикали, управление на водните ресурси и защита на биоразнообразието. Инвестициите в научни изследвания също могат да доведат до нови решения за подобряване на производствените практики. Обществени инициативи. Важен аспект от решаването на проблема с недостига на храни е активността на обществото. Много неправителствени организации работят активно за информираност относно хранителната несигурност и предоставят помощ на уязвими групи от населението. Проекти като обществени градини или местни пазари помагат не само в осигуряването на достъп до свежа храна, но също така създават общности около идеята за устойчиво развитие. Тези инициативи показват как локалните усилия могат да доведат до значителни промени в начина, по който хората възприемат храната и нейния произход. Осъзнаването относно важността на местното производство може да доведе до повишаване интереса към здравословното хранене и устойчивото земеделие. Заключение. Настоящият контекст подчертава необходимостта от интегриран подход към решаването на глобалната хранителна криза. От производители до потребители,
Всеки играе ключова роля в изграждането на устойчива хранителна система. Чрез иновации в аграрния сектор, осъзнато пазаруване и подкрепа на местните производители, можем да се справим с предизвикателствата пред нас. Необходимо е обаче всички ние да бъдем активни участници в този процес. Информираността относно произхода на храната и нейното въздействие върху околната среда е важна стъпка към изграждането на общество, което цени устойчивостта и качеството над количеството. Само чрез колективни усилия можем да осигурим безопасност и достъп до храна за бъдещите поколения. В последно време наблюдаваме значителни промени в глобалната хранителна система, предизвикани от множество фактори. Те не само че засягат наличността на основни продукти, но и променят начина, по който потребителите взаимодействат с пазара. В контекста на климатичните промени, икономическите кризи и променящото се потребителско поведение, ситуацията става все по-сложна и изисква внимание. Климатичните промени и тяхното влияние. Климатичните промени оказват все по-силно влияние върху производството на храни. Според проучвания, глобалното затопляне води до увеличаване на интензивността и честотата на екстремни климатични явления, като урагани, наводнения и засушавания. Тези условия не само че разрушават реколтата, но също така засягат инфраструктурата за транспорт и съхранение. Например, в редица случаи фермери губят значителни количества продукция поради лоши метеорологични условия, което води до недостиг на определени стоки. В допълнение към това, изменението на климата влияе и на биологичното разнообразие. Много култури стават по-уязвими към вредители и болести, което увеличава нуждата от химикали и пестициди. Това не само че увеличава разходите за производство, но също така поставя под риск здравето на потребителите и околната среда. Икономически последици от кризата в резултат на тези климатични предизвикателства, цените на храните продължават да растат. Според данни от последните години, цените на основни стоки като зърнени култури, млечни продукти и месо са се увеличили драстично. Повишените разходи за производство се прехвърлят върху потребителите, което прави достъпа до здравословна храна все по-труден за много домакинства. Социалната структура също е засегната. Хората с по-ниски доходи са най-засегнати от тези изменения. Тези с ограничени финансови средства често нямат възможност да си позволят свежи плодове и зеленчуци и прибягват до по-евтини, но по-малко хранителни алтернативи. Това може да доведе до увеличаване на случаи на затлъстяване и свързани заболявания. Промени в потребителското поведение. Ситуацията принуждава много потребители да променят навиците си за пазаруване. Все повече хора започват да се интересуват от произхода на продуктите и начините на производство. Устойчивото пазаруване става все по-популярно. Хората търсят локални продукти и се опитват да избягват стоки с дълъг транспортен маршрут. Тази промяна в поведението е важна не само за индивидуалното здраве, но и за опазването на околната среда. Въпреки че много потребители са готови да платят повече за устойчиви продукти, съществува и значителен процент от населението, което остава ограничено от финансовите си възможности. За тях достъпът до качествени храни е сериозно предизвикателство. Иновации в аграрния сектор. За да се справят с предизвикателствата на глобалната хранителна криза, много производители започват да експериментират с нови технологии и методи за производство. Например, хидропониката и вертикалното земеделие предлагат иновативни решения за отглеждане на растения в контролирана среда. Тези технологии позволяват максимизиране на добивите с минимални ресурси и намаляване на негативното влияние върху околната среда. Съществуват и инициативи за насърчаване на устойчивото земеделие. Фермерски асоциации предлагат обучения и семинари относно новите практики в агрономията, които спомагат за оптимизацията на производството и намаляване на отпадъците. Ролята на правителствата. Правителствата също играят важна роля в справянето с хранителната криза. Политики за подкрепа на местните производители, субсидии за устойчиво земеделие и инвестиции в инфраструктура могат значително да подобрят ситуацията. Важно е да се разработят стратегии за справяне с климатичните промени чрез дългосрочни планове за устойчиво развитие. Законодателството може да бъде инструмент за насърчаване на устойчивото земеделие, чрез регулации относно използването на химикали, управление на водните ресурси и защита на биоразнообразието.
Инвестициите в научни изследвания също могат да доведат до нови решения за подобряване на производствените практики. Обществени инициативи. Важен аспект от решаването на проблема с недостига на храни е активността на обществото. Много неправителствени организации работят активно за информираност относно хранителната несигурност и предоставят помощ на уязвими групи от населението. Проекти като обществени градини или местни пазари помагат не само в осигуряването на достъп до свежа храна, но също така създават общности около идеята за устойчиво развитие. Тези инициативи показват как локалните усилия могат да доведат до значителни промени в начина, по който хората възприемат храната и нейния произход. Осъзнаването относно важността на местното производство може да доведе до повишаване интереса към здравословното хранене и устойчивото земеделие. Глобален поглед върху проблемите с хранителната сигурност. Необходимо е да разгледаме проблема с недостига на храни в глобален контекст. Много страни са изправени пред предизвикателства, свързани с достъпа до храни, особено в развиващите се региони. Конфликти, икономическа нестабилност и природни бедствия допринасят за повишаване на нивото на глад в различни части по света. Според доклади от ООН, броят на хората, страдащи от недохранване, продължава да расте. Достъпът до качествени храни остава сериозен проблем в много развиващи се държави, където икономическите ограничения затрудняват семействата да осигурят адекватно хранене. Справянето с тези глобални предизвикателства изисква колективни усилия както от правителства, така и от международни организации. Създаването на програми за помощ при бедствия може да помогне за стабилизиране на ситуациите в кризисните региони. Подкрепата за местното селско стопанство чрез инвестиции в инфраструктура е ключова част от решаването на проблема. Образование като средство за преодоляване. Образованието играе централна роля в преодоляването на кризата с храните. Информираността относно важността на правилното хранене може да помогне не само при справяне с недохранването, но също така при насърчаване на устойчивото земеделие сред младото поколение. Образователните инициативи могат да включват програми в училища и университети относно агрономията, екологията и устойчивостта. Проектите с социална ангажираност могат да вдъхновят младежта да участва активно в местните общности чрез доброволчески дейности в ферми или градини. Това не само, че ще ги образова относно произхода на храната им, но също така ще укрепи чувството им за общност. Технологии като решение. Технологичният напредък предлага множество решения за предизвикателствата в аграрния сектор. Инвестициите в новаторски технологии могат значително да подобрят производствените процеси. Системите за прецизно земеделие позволяват мониторинг в реално време върху условията при отглеждане, което води до оптимизация на ресурсите. Интегрирането на новини технологии като дронове за наблюдение или приложения за управление може значително да подобри ефективността при селско-стопанската работа. Освен това, внедряването на софтуерни решения помага при управлението на веригата доставки. Особено важно е следствие от пандемията COVID-2. Последно време наблюдаваме значителни промени в глобалната хранителна система, предизвикани от множество фактори. Те не само, че засягат наличността на основни продукти, но и променят начина, по който потребителите взаимодействат с пазара. В контекста на климатичните промени, икономическите кризи и променящото се потребителско поведение, ситуацията става все по-сложна и изисква внимание. Климатичните промени оказват все по-силно влияние върху производството на храни. Според проучвания, глобалното затопляне води до увеличаване на интензивността и честотата на екстремни климатични явления, като урагани, наводнения и засушавания. Тези условия не само че разрушават реколтата, но също така засягат инфраструктурата за транспорт и съхранение. Например, в редица случаи фермери губят значителни количества продукция поради лоши метеорологични условия, което води до недостиг на определени стоки. В допълнение към това, изменението на климата влияе и на биологичното разнообразие. Много култури стават по-уязвими към вредители и болести, което увеличава нуждата от химикали и пестициди. Това не само, че увеличава разходите за производство, но също така поставя под риск здравето на потребителите и околната среда. В резултат на тези климатични предизвикателства, цените на храните продължават да растат. Според данни от последните години, цените на основни стоки като зърнени култури, млечни продукти и месо са се увеличили драстично.
Повишените разходи за производство се прехвърлят върху потребителите, което прави достъпа до здравословна храна все по-труден за много домакинства. Социалната структура също е засегната. Хората с по-ниски доходи са най-засегнати от тези изменения. Тези с ограничени финансови средства често нямат възможност да си позволят свежи плодове и зеленчуци и прибягват до по-евтини, но по-малко хранителни алтернативи. Това може да доведе до увеличаване на случаи на затлъстяване и свързани заболявания. Ситуацията принуждава много потребители да променят навиците си за пазаруване. Все повече хора започват да се интересуват от произхода на продуктите и начините на производство. Устойчивото пазаруване става все по-популярно. Хората търсят локални продукти и се опитват да избягват стоки с дълъг транспортен маршрут. Тази промяна в поведението е важна не само за индивидуалното здраве, но и за опазването на околната среда. Въпреки че много потребители са готови да платят повече за устойчиви продукти, съществува и значителен процент от населението, което остава ограничено от финансовите си възможности. За тях достъпът до качествени храни е сериозно предизвикателство. За да се справят с предизвикателствата на глобалната хранителна криза, много производители започват да експериментират с нови технологии и методи за производство. Например, хидропониката и вертикалното земеделие предлагат иновативни решения за отглеждане на растения в контролирана среда. Тези технологии позволяват максимизиране на добивите с минимални ресурси и намаляване на негативното влияние върху околната среда. Съществуват и инициативи за насърчаване на устойчивото земеделие. Фермерски асоциации предлагат обучения и семинари относно новите практики в агрономията, които спомагат за оптимизацията на производството и намаляване на отпадъците. Правителствата също играят важна роля в справянето с хранителната криза. Политики за подкрепа на местните производители, субсидии за устойчиво земеделие и инвестиции в инфраструктура могат значително да подобрят ситуацията. Важно е да се разработят стратегии за справяне с климатичните промени чрез дългосрочни планове за устойчиво развитие. Законодателството може да бъде инструмент за насърчаване на устойчивото земеделие, чрез регулации относно използването на химикали, управление на водните ресурси и защита на биоразнообразието. Инвестициите в научни изследвания също могат да доведат до нови решения за подобряване на производствените практики. Важен аспект от решаването на проблема с недостига на храни е активността на обществото. Много неправителствени организации работят активно за информираност относно хранителната несигурност и предоставят помощ на уязвими групи от населението. Проекти като обществени градини или местни пазари помагат не само в осигуряването на достъп до свежа храна, но също така създават общности около идеята за устойчиво развитие. Необходимо е да разгледаме проблема с недостига на храни в глобален контекст. Много страни са изправени пред предизвикателства, свързани с достъпа до храни, особено в развиващите се региони. Конфликти, икономическа нестабилност и природни бедствия допринасят за повишаване на нивото на глад в различни части по света. Според доклади от ООН, броят на хората, страдащи от недохранване, продължава да расте. Достъпът до качествени храни остава сериозен проблем в много развиващи се държави, където икономическите ограничения затрудняват семействата да осигурят адекватно хранене. Справянето с тези глобални предизвикателства изисква колективни усилия както от правителства, така и от международни организации. Създаването на програми за помощ при бедствия може да помогне за стабилизиране на ситуациите в кризисните региони. Подкрепата за местното селско стопанство чрез инвестиции в инфраструктура е ключова част от решаването на проблема. Образованието играе централна роля в преодоляването на кризата с храните. Информираността относно важността на правилното хранене може да помогне не само при справяне с недохранването, но също така при насърчаване на устойчивото земеделие сред младото поколение. Проектите със социална ангажираност могат да вдъхновят младежта да участва активно в местните общности, чрез доброволчески дейности във ферми или градини. Това не само, че ще ги образова относно произхода на храната им, но също така ще укрепи чувството им за общност. Технологичният напредък предлага множество решения за предизвикателствата в аграрния сектор. Инвестициите в новаторски технологии могат значително да подобрят производствените процеси. Системите за прецизно земеделие позволяват мониторинг в реално време върху условията при отглеждане, което води до оптимизация на ресурсите.
Интегрирането на новини технологии като дронове за наблюдение или приложения за управление може значително да подобри ефективността при селско-стопанската работа. Освен това, внедряването на софтуерни решения помага при управлението на веригата доставки. Особено важно е следствие от пандемията COVID-19. Представянето пред потребителите през цифровизацията е друга важна стъпка напред. Платформи онлайн пазаруване предоставят информация относно произхода и характеристиките на продуктите, което позволява купувачите да правят информиран избор. Тези платформи дават възможност както малки производители да достигнат до широк кръг клиенти, така и клиентите сами да откриват новини местни артикули. Светът днес стои пред уникален момент. Необходимостта от бърза адаптация към новата реалност е осезаема във всяка сфера от нашия живот. Хранителната система не прави изключение. Тя трябва спешно да се трансформира така, че да устои не само срещу текущия недостиг, но и срещу бъдещите предизвикателства. Ето защо е необходимо глобално мислене. Настоящата ситуация с недостига на храни изисква спешни действия и дългосрочни решения, които да гарантират устойчивостта на глобалната хранителна система. Чрез иновации, образование и сътрудничество между производители, правителства и потребители можем да изградим по-сигурно бъдеще. Подкрепата на местното селско стопанство, осъзнатото пазаруване и инвестициите в нови технологии са ключови фактори за справяне с предизвикателствата, пред които сме изправени. Важно е всички ние да осъзнаем ролята си в този процес и да работим заедно за изграждането на система, която не само ще осигури достъп до храна, но и ще запази околната среда за идните поколения.